Аз мога да рисувам, според тебе да кажем мога, според пет други няма хабенки рисуване. Виж какво беше с Зуйка. Да, да, знам. Нали сте? Значи до днеска между собствените ми най-близки приятели има вътрешна полемика. Е ли художник Зуйка, не е ли художник Зуйка? А мен въобще не ме интересува как ще му кажеш на това, художник ли, баничар ли, как ще му кажеш, въобще не ми е все тая ми е. Въпросът е, че като видя нещо направено от Зуйка, т.е. излязло от него, през него, аз искам да правя неща.